Vimania, Vimania, aankondiging. Искам да ви кажа, аз съм карал локомотив 15 години, 3 месеца и 27 дни. Повтарям го с особена гордост. България върви към преизподнята. Ако това правителство не довърши своя мандат. И не е празна думата, че навсякъде във всички държави хората си имат мафия, но у нас мафията си имаше държава. Легендата твърди, че Прометей е човек, е откраднал огъня, за да го даде на хората. Значи е бил първият социалист.